Това моят апартамент ли е? Татко! Ана! Всичко ще мине много добре. Не се тревожете. Смятате ли още дълго да досаждате на всички? Сънувах, че го удушавам. Сърцето му биеше сякаш пърхаха пеперуди. Не трае дълго. Хубавото време като това. Нали? Татко! Татко! Добре ли си? Той е болен, Ана. Той е болен. Наред ли е всичко? Татко! Ана! Татко! Аз тук, нали? Съм си вкъщи. Имам чувството, че ми падат листата от клоните и вятъра и не разбирам какво става.